на YouTube. Аз съм Петър Кото и днес ще направя един много кратък клип. Ако събера 50 абоната, ще направя giveaway на Punch Club. Ето, Punch Club представлява игра, бойна игра, която се развиваш боксерът. Ето, погледнете. Биеш и минаваш левели. Ето, погледнете. Дигаш нива. Вземаш си храна и всичко. И така, нека изгледам един клип. Така. Ето, това е уличен бияч, който иска да стане професионален боксер, да се създава в тежка категория. Ето. Играта не е много скъпа. Ето, ще превъртя. Играта не е много скъпа, 199 и ето. Аз ще я направя, ако съберат 50 абоната. И така. И ще направя томбла. Само трябва да харесате, да се абонирате и да напишете отдолу записвам се. И аз ще направя. И аз ще избера избраният. И така, приятели, до скоро.